Така. Това тук е първия и може би най-важен урок в моя живот и в моето възпитание. Това са моите първи оригинални маратонки. Пума, само секунда, Пума сел с диск вместо връзки. Това е модел на Пума от 1999 година, а аз тогава бях 7 клас. Повечето от моите съученици вече имаха оригинални маратонки, но чичо ми по това време продаваше ментета и аз постоянно се разкарвах с Adibas, Nike и тем подобно. Много исках и аз да имам оригинални маратонки. Но, както ви казах, чичо ми продаваше ментета и аз продължавах да си ходя с тях. А същевременно, вече родителите ми 9 години правиха частен бизнес. Имаха създадена компания за строителство през 1990 година, стартирала малко след прехода. Друга, 1994 година, която се занимава с басейни и спа центрове. И така, необяснимо за мен, аз не можех да получа моите оригинални маратонки. А същевременно живеехме в току-що построената сграда от родителите ми, 240 квадрата апартамент, сауна, джакузи на огромната тераса и аз бях решен вече твърдо, че ще си искам моите оригинални маратонки. Изчаках баща ми след работа и когато се прибра, директно го хванах от вратата. Тате, ще ми купиш оригинални маратонки. Баща ми не обичаше да шилкалкавя. Ако завуалирах, нямаше да получа нищо. Колко струват? 147 лева. Пълен абсурд, забрави. Очито ти може да ти купя 2, 3, 5, 10, 4. Ще ги късаш на втория месец. Няма смисъл. Ало, да. Баща ми, моля те, всички мои приятели имат оригинални маратонки. И аз искам да съм като тях. Пък и те са специални, с диск, специална система, първите порода си. Сякаш имаш някакво значение. Последва едно мълчание, неловко. Зачудих се какво става. И баща ми каза, виж, след една седмица, знам, че имаш две седмици априлска ваканция. Ако искаш, ще дам работа на нашия първи обект и можеш да работиш и да си изкарваш надница от 10 лева на ден. Реших, че ще се хвана с това изпитание. Исках много тия оригинални маратонки. И така, само на 13 години, в 7 клас, не знам защо априлската ваканция била две седмици по това време, но няма значение, започна моя първ трудов стаж. Като общ работник на нашия обект. Метях, носих, разнасях материали, но най-тежко беше, когато дойде големия камион с тухли. Тогава нямаше мотокай. Огромен камион с тухли единички. 8 човека, 4 часа го разтоваря. Оставях без крака и без ръце. Но най-тежко ми бе да се прибирам вкъщи, защото всички мои приятели можеше да ме видят. Не исках те да ме видят така неогледен, мръсен и естествено да разбира, че работя като общ работник. Беше ми много срам по това време. Но след този период последва естествено заплата. Последния петък на всеки месец се даваше заплата на обекта. И така, като новобранец, трябваше да получа заплата си последен. Имаше си правила. Влязах в фургона и получих от техника си първата си заплата. 100 лева, 10 банкноти по 10 лева. Невероятен кеф. Първите изработени пари, 7 клас. А никой от моите приятели не работи по това време. Но аз имах цел. Веднага разбрах, че не съм сметнал добре нещата и не ми стигат парите. Реших веднага да отида при баща ми и да го питам директно какво ще ми възложи допълнително, за да изкарам останалите 47 лева. Но последва изненадващ за мен отговор. Виж, много съм доволен, че ти работи за първите си оригинални маратонки. Положи усилие и за това ще ти купя оригиналните маратонки, а тези пари харчи, както ти прецениш. И така, баща ми даде един изключително важен урок в живота в ранна детска възраст. С тези маратонки. Няма пряк път към успеха. Трябва стъпка по стъпка да си го заслужиш. И тогава е истински. В живота и в семейството първо трябва да дадеш, а след това рано или късно ще получиш. Това бе сентенцията от първия ми житейски урок, придобит още в 7 клас. А знаете ли кога изкарчих парите? След цели 2 години. Изобщо не ги пипах. Само джобни, тези пари не се пипаха. Дори до ден днешен помня първите 100 лева изкарани с труд. Макар че вече 11 години ръководя една от семейните компании Акватек, в която съм съдружник с баща ми, имаме около 100 служителя и над 3000 реализирани обекта. А сега смятам да кажа една друга история, пропуснах, в която се изправих пред едно сериозно
физическо изпитание, което сам реших. Всичко започна 2010 година, когато учих магистратура бизнес менеджмент в Кингстън Университи, Лондон. И естествено в първия месец още нямаше толкова много лекции, не ни бяха натоварили с упражнения и имах повече свободно време. Бях си любопитен. Разхождах се из града, влизах в различни магазини. Лондон в сравнение с Варна, далеч по-голям град с много възможности и интересни неща. И така стигнах до тази джаджа. Купих я, защото според твърденията в Амазон, тази джаджа, използвайки и дишайки през нея, ще подобри много издръжливостта ви чрез съпротивление на мускулите на белия дроб. Мислих си, че пак съм намерил пряк път към успеха. Но интересното, което беше за мен, че видях е това надписчето горе, Iron Man. И реших да разбера малко повече за него. Видях, че в кутията на тази джаджа има диск, рекламен диск. Отворих го, пуснах го и бях шокиран. 45 минути ни отделих поглед от лаптопа. Какво представляваше Iron Man? Триатлон, брутален триатлон. 1,9 км, км плуване в открити води с още над 1000 човека, 90 км колоездене и за капак 21 км бягане. Може да си представите колко бях шокиран. Но това семенце се загнезди в моето съзнание и бе посято там. 5 години по-късно, през януари 2015 година, мислих си какви лични служебни цели да си поставя за годината. Обикновено това правих между нова година и рождения ми ден 15 януари. Това семенце явно получи правилните условия и започна да покълва. И така, на 5 януари реших да се запиша за това състезание да го завърша още същата година. Веднага започнах да разглеждам календара на Ironman и избрах най-близкото събитие като локация, което беше в Турция на 25 октомври. И естествено реших да споделя с всички мои приятели във Facebook, че именно съм се записал и няма връщане назад. Това публично заявление означаваше за мен, че няма връщане назад. От там нататък последваха 10 месеца интензивни тренировки, повечето от които са с треньор. И за да си представите от какво ниво тръгвах, по това време можех да плувам 1 км в басейн и то с почивки между всяка дължина. Колоездене максимум 20 км. Бягането ми беше силната дисциплина, бях завършвал 10 км, но не с много добро време, съдейки по това, което гледах от рекламното видео. Всичко трябваше да се случи бързо и ефективно. Само 10 месеца имах до състезанието, а обикновено качествената подготовка за такъв триатлон отнема между 12 и 18 месеца. Както казват, живота просто се случва. Същата година фирмата, която ръководих вече 4 години, Акватик, направи втория си най-голям оборот от създаването си 94-та година. 10 милиона и половина лева, реализирани от много интересни проекти, които в момента ще видите. Това са само част от тях. И може да си представите, че работейки и изпълнявайки такива неща, не ми оставаше много време за трениране. Това ми беше основният приоритет. А Ironman беше състезание, което се подготвях като мое хоби. Натоварения сезон през 2015 година ме лиши от възможността да тренирам пълноценно в месеците май, юни и юли. Тогава успях да тренирам само 2-3 пъти на седмица. Но след това се амбицирах много и си казах, че последните 3 месеца ще тренирам колкото е необходимо, за да мога да наваксам. Тренирах между 10 и 12 пъти на седмица в паралел с тежката работа за изпълнението на тези невероятни обекти. И така, само секунда, нещо не стартираше слайдшоуто както трябва. И така, 10 месеца по-късно, дойде деня на истината, 25 октомври, Белек, Турция. Състезанието започваше 8 часа сутринта. Над 1300 човека имаше на старт. Някъде отзад съм аз. Дали аз щях да успея, не знаех. Но бях много мотивиран. Най-тежката част от състезанието очаквах да е плуването. Но се оказа погрешна моята преценка. За около 35 минути, 10 минути по-рано от моето предвидено време, успях да финиширам. Явно адреналина
си оказа влияние. След това последва колоезенето, което беше най-леката за мен дисциплина. Но само след 10-я километър разбрах, че това може би най-трудната част, защото пред мен стоеше 12 км интензивно изкачване. 45 км баир. И така, тогава си мислих, че ще се откажа. Наистина беше непосилно. 10 минути, 20 минути, 30 минути, 40 минути и не знаеш кога свършва. Не се вижда края. Казах си, че по-добре да сляза от колелото и да го бутам, но продължих да въртя педалите, оборот след оборот и да не се отказвам. След 6 часа и 11 минути. И доказах на себе си, че мога да поставям големи цели и да ги изпълнявам, макар и за кратки срокове. Последваха няколко седмици на повечето от приятелите ми ме базикаха, поздравяваха ме, някои казаха, че вече не съм човек, а железен човек. Беше готино, беше яко. Но и този успех ми показа, че всичко трябва да бъде правено стъпка по стъпка и няма пряк път към успеха и добрите резултати. Няколко седмици след състезанието почувствах остра болка в лявото си коляно. Получих хронично възпаление на лявото си сухожилие на коляното, което трябваше да лекувам 4 години. И така, явно по болезнен начин трябваше да науча много важен урок, че всяко нещо си има технологично време да го направиш и съкратиш ли го, рано или късто си плащаш цената. И то с лихвите. Или с други думи, ако прескочиш стъпка, рано или късно пак ще трябва да преминеш през нея. Дългосрочният и устойчив успех изисква последователни действия, стъпка по стъпка в правилната посока. Просто няма пряк път. А сега да ви се представя. Казвам се Димитър Валев, на 36 години съм, щастливо женен, с 3 прекрасни деца и заедно с брат ми сме второ поколение в нашия семейен бизнес. Това поколение, което има най-трудната задача, а именно да предаде успешно бизнеса на третото поколение. Да го възпита, да го отгледа и да го накара да следва бизнес целите. За да си представите колко е трудно това, ще ви покажа няколко поговорки от различни езици. Това е от италиански. От конюшните до звездите и пак до конюшните. Обикновено проблема е, че второто поколение вече живее по-нашироко и възпитава и глези третото. Това е следствието. И любимата ми поговорка, богатството ни оцелява 3 поколения. Това е от китайски. Като председател на следващото поколение на семейния бизнес в България през периода от 2014 до 2017 година, знаех, че едва една компания на всеки 10 успява да бъде предадена на третото си поколение. Но аз вярвам, че ако вървя пътя си стъпка по стъпка в правилната посока, рано или късно усилията ми ще бъдат възнаградени. Надявам се, заедно с съпругата ми, да успеем да възпитаме отговорни, зрели хора, които уважават истински себе си и могат да действат самостоятелно в този хора, които довеждат всяко нещо до край. Хора, които знаят връзката между усилия и възнаграждение. Знам, че това няма да е лесно, но здравите семейни ценности са в основата на успеха на всяко семейство и общество. За това говори статистиката. Западна Европа над 50% от брутния вътрешен продукт идва от семейни компании. За сравнение в България това е едва една трета. Надявам се аз, моето семейство и нашият семейен бизнес да бъдем добър пример за устойчивост, постоянство и успех, който да вдъхновява и други хора да градят и развиват себе си и следващото им поколение, стъпка по стъпка в правилната посока. За мен и съпругата ми Зои, благодарността е първият урок, който искаме да предадем на нашите деца. Нещо, на пръв поглед толкова просто, може би и подценявано, е основополагащо за това толкова много неща, е основополагащо за толкова много неща и най-вече за това, че нищо в живота не трябва да приемаме за даденост. В този ред на мисли за нашето семейство вечерята се е превърнала в ритуал. Всяка вечер всички се събираме около масата, има винаги топло домашна приготвена храна и всеки от нас казва за какво е благодарен от изминалия ден. И тук сега искам да пусна нашия ритуал от вчера, надявам се видеото да може да тръгне.
За плуването и за хубавата вечеря благодаря, така ли? Ти си! Давай, Кала! Приятели, мама, приятели, бати, приятели, София, приятели, тати. Въпреки, че си тъжен, пак благодариш, така ли? И аз ви благодаря, деца. Благодаря и на тати, че имам най-прекрасното семейство на света, най-добрите деца, че ме слушате през повечето време, че сме здрави и че сме седнали отново да вечеряме на масата. А днес? А днес аз искам да благодаря на вас, че бяхме заедно, че отделихте от най-ценното си, вашето време. За мен и че имах възможността да споделя с вас моят път към успеха и към уроците, които научих. Благодаря ви!